Здравейте! Аз съм Димитър Барбатов. Имам фондация от 15 години за талантливи деца. Това, което ще кажа, е за тях също. Но бих искал да се обърна най-вече към другите деца, към подрастващите младежи и девойки, които в момента се лутат или са леко изгубени, или правят грешните избори на базата на това, че не търсят помощ. Или просто защото са все още малки и търсят пътя си в живота. Или се притесняват да потърсят съвет или помощ. И ще го кажа по начин, за да ме разберете. Без да съм толкова краен, колкото си мислех, че искам да бъда. Не ви прави готини да пушите. Не ви прави готини да се напивате. Не ви прави готини да ползвате райски газ. Не ви прави готини, не дай си Боже, да взимате наркотици. Не ви прави готини да държите наргилето и да си мислите, че държите света в ръцете си. Не го!